Това ще бъде вторият епизод на Clash Royale, в който се надявам да стигна на втора арена, защото тя ми иска 400, аз съм на 350. След ако се дължим още две битки, защото да 30, ще съм на втора кацака. Беше трудно. Защо? Аз не якам въобще, просто гледам да не ми пречи. Защото камера беше малко, нямаше отгоре на назад. Ама това беше отвратително просто. Просто това не се понася. Не благодаря. Не ми го видя. Защото аз ще перна един сега. И те сега ще го убият. Пускам ножа, пускам скоба. Цакам. И добре, почваме. С него прецакване. Добре. Добра игра. Добре, втора арена съм. Трета арена. Благодаря много. Сте мили. Така. Да. Аз съм влизала, аз се заключих Аксина да не ми пречи. Ние ще запушите бързо зъбите и пижамата се обличам и да си лягаш. Добре. Това ще бъде